Аз съм Венцислав Пенев и съм щастлив, че съм отново с вас на един от най-великите и най-обичани християнски празници – Великден. Още от малък, заедно с моето семейство, вечерта, срещу посрещането на Великден, отиваме на църква и тези спомени са ми се запечатали в съзнанието като един от най-щастливите и най-хубави моменти, защото именно точно тогава човек може да се пречисти, да събере сили, да си направи една равносметка и, разбира се, да бъде много по-добър. От няколко години правя и козунаци, домашни козунаци, боядисам също яйца. Ще спаза отново традицията. Аз пък и тази година съм юбиляр, т.е. 20 години творческа дейност. Как ще отбележа ли? С един концерт, който ще бъде в моя роден град, Нови Искър, през месец юни. 20 години творческа дейност. Също така вече е и на път да излезе моят втори самостоятелен албум. В него ще бъдат включени доста авторски песни, както и народни песни, които се обичат и се гледат от уникалната телевизия Folklor TV. Аз ви пожелавам да бъдете живи и здрави. Много, много усмивки от мен. Бъдете щастливи и ви пожелавам едно уникално и незабравимо лято. До нови срещи! Недела дойде едно лудо у нас на гости. Недела дойде едно лудо у нас на гости. Седе два дни, седе три дни, седеше недела. Па ми тръгна да си оди пуста тугина. Лудо, младо, не оди тугина. Лудо, младо, остани лудо, младо при мене. Лудо, младо, не оди тугина. Лудо, младо, остани лудо, младо при мене.